След като миналата седмица в Министерството на икономиката бе проведена среща с участието на Националното сдружение на търговците и превозвачите на горива, неговите представители са получили уверение, че ще са пълноправни участници в консултативен съвет, в който ще бъдат разгледани предложенията им за изменение на закона за горивата. Ние предлагаме промени в 24 члена от закона от 36, 35 алинеи и десетки точки в закона за горивата. Тъй като в съществуващия закон липсват големите икономически субекти, правим първото предложение още параграф 1, в който да бъдат включени дейности като производство, търговия, контрол, внос и износ на нефти продукти от нефтен произход. И първата ябълка на раздора, важно и съществено, член 2 на нея, първа точка 1, в която са групирани всички икономически субекти. Ние искаме да бъдат разделени в точка А големите, в точка Б малките икономически субекти. И най-важната съществена ябълка на раздора 2, това е член 8 и 11, в които изискванията са за 1 милион 500 хиляди лева уставен капитал и обезпечение, като условие да бъдат регистрирани фирмите. И затова ние предлагаме за големите да бъде 1 милион лева за уставен капитал и обезпечение, за малките 100 хиляди лева, като продължение на 3 години към момента на регистрация, ако те не са извършили нарушения, да се регистрират и на една втора от това, което ние предлагаме като стойност. В момента от Националното сдружение на търговците и превозвачите на горива очакват официална покана за участие в експертния съвет във връзка с горивата. Пред камерата на телевизия СКАТ Петър Петков припомни от кого са получили подкрепа исканията на малките и средни търговци и превозвачи на горива до момента. Единствено само от председателя на Националния фронт за спасение на България, господин Валери Симеонов. Като заместник-председател на Министерския съвет, той неколкократно ни защитаваше и даваше информация както по телевизия, така и други изказвания. И на 31 януари, когато се отложи с 6 месеца до 6 месеца наредбата, той също призова в Народното събрание народните представители да не се занимават с дребните козметични промени, а с важните съществени, които трябва да позволят да ни бъде ликвидиран малкият и средния бизнес и конкуренцията на пазара, защото той е гръбнака на бизнеса за горива в страната. До броени дни се очаква и официалната регистрация на Асоциация на българските търговци, вносители, износители и превозвачи на нефт и продукти от нефтен произход, която ще бъде в подкрепа на малките и средни представители на бранша с горивата.